Звънкай в Дискорд, Алфредо, да ти хайпне с Кючек да напълним четворката. Айде са, чат, специално Кючека от Алфредо, номада. Айде, чата, тук ли е? Бум шака лака лака, кой ще кара лака, бум шака лака лака, кой ще кара лака, са, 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 са. Соло барабани. Така, това е компилацията. О, чакай, аз това съм... Екстра си е. Та това е компилацията, която Яни Саунда направи, за да хайпне Сабатона, и каза, че въобще не му харесва. Аз си изгледах до половината с него тук на тераста и се смазахме от смях. Айде, шефа фагаджията, майка ти те е въпрос. Ей, чат, едно време бяхме на 200. Вие не виждате ме на 246 часа. На птиш, аз съм болен на куча, дошъл съм за Рома. Айде за най-мощната четвърка! Я не тази минаш по къде, защото не път да пих с старшива. Гледай, пак пихме шотове. Току-що пак пихме шотове, на компилацията пием шотове. Защо мразиш толкова много Добрич? Човек не мраза Добрич! Напсува Добрич докато спеше. Направих суши на квадрата. Най-клетото суши, между другото. Е така топалка. Да, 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 вам се събира. Пърчето. Чат, помните ли малкия ми братовчет, къде го тормозихме на Радоша Шарката преди години и днеска стана на 18-те, днеска ли? Да. Ай, поздравявам ви с тази песен. Поздравявам всички, които цъкат лутовете с тази песен. Всички, които цъкат лутовете. Има ли OG-те, които помнят лутовете, чат? Тя не знае какво са лутовете. Не знам. Ага. Първия ден изкарах 80 лева, след това ме усетиха, че съм от България, почнах да правя по 8. Те по мобифона. Това е една от няколкото чалги, които пускам без 50 евро. Просто твърде велик. Твърде велик. Свършиха ни кабелите ли? Аз стига. Опа, знаете ли какво трябва да направим? Какво имаме тук? Advanced Inscriber, Inscriber, Inscribery, Inscriber, Inscriber. Много ми е тъжно, че не успях да се видя с Нуки преди да замина. Той сега вече е студент в чужбина. Той защо не дойде? Трудна работа. Inscribery, Inscribery, всичко това са Inscribery, така ли? Добре. Имаме кабели, имаме стъкло, което трябва да оправим. Имаме Crystal Growth Chamber. Добре, това е друго нещо. Тигре, тигре, пичой! Радоше Шарката и Рип Попа! Рип Попа! Винаги ще го помним Попа, не мешаване. Помним го винаги, Попа. Какво викаш? Ти помниш ли Попа? Това е това, дето пее. Нуки! Помниш ли Попа? Виж сега, Нуки, слушай сега. Чай, чай малко. Аз съм метал. Аз съм метал. Обаче има... Има няколко такива чалги, дето всеки българин трябва да ги знае. Ти не помниш мутренското време какво беше. Ей, сега ще пусна после Бели птици. Как ще помня, като не съм бил роден, бе? Чуваш как пее от сърцето за мутрите, за Георги, Жоро Илиев, чувал ли си? Е, сега след малко ще направим Нуки реагира на ВСИСИК. Това е... Братовчет ми, за те от вас, които не се разбрали. Това е малкият ми братовчет, който иска и той да бъде стримаджи и кроцар. Ти нормален ли си? Какво викаш? Пъташ ли се нещо? Айде, честито. Много да ги е беш, Нуки. Вече не е малък дамек. Мислиш, че на 18 си голем ли? Айде, засичи ме някъде на пътя, ще ти покам колко си голем. A few moments later. Да, явно ти къши дълги таш влез, за да го мъртв. Я фани телефона за мен. Не, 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 моля те, моля те, Светни му с дълги таш. Що ме държеше тогава, човек? Щехме да правим контента ти, бе. Слушай, сай, двамата бяха пияни. Аз знам, че ти биеш ли се и аз идвам да се бия с тебе. Не исках аз да бия, докато съм пяна някакъв си малумник, разбираш ли? Но ти нямаше да стигнеш до него. Напротив, в момента, в който отваряш вратата, слизам и аз и почвам да го бия, разбираш ли? А, ти си от заобиколната страна. Аз ще се разправям. Това. Мате. Не, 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 не. Е, верно, какво е това? Е, питай го, не. Добре, не е бил. Помня, олеле. Витамин С-та на павката. Аз колко бях шокирана. Е, верно, какво е това? Е, питай го, не. Добре, не е бил. А ти откъде знаеш? Аз ли?
Чувал съм. И това беше кисело, смисъл, като чуеш бело, няма как да е кисело. Това са сол или лимонтоза? И аз го пробвах, мъжко. Витамин С, буквално. Буквално витамин С. Буквално витамин С, което го изпомкат няма лимони. Абсолютно. Слагаш витамин С във водката. Точно така. Прой. Яни не вярва! Яни не вярва! Яни не се доверява на витамин С-та! Трябва да знае, че на следващия ден трябва да кара Яни! Аз между другото викам, копале сега, ако ма спре полиция! Как ще съм сега? Аз реших, брат, ще бъда онест! Копале, пробвай го! Пробвай го, копале, видиш, че не видиш, че витамин С! Какво ще направя? И ще ти предложа и на тебе. Искаш ли кока? Не. Една чашка. От Стефкича не очаквах да ми откажа. Това между другото не съм го гледала. Не си ли го гледала? Не. И ще ти предложа и на тебе. Искаш ли кока? Не. Една чашка? Не. Човек, не съм пил кола от супер много. Топа. Но това като изсипах. Аз бях оттатък, да. Уей! Е, са си ебама. Трябва. Това беше точно, стискам го и се избива пластмасичката. Да. Началника открива енергийното бело преди Диона. Ли да подам оставка? Какво на Борислав Михайлов? Боби Михайлов, Боби Михайлов, трябва ли да подадеш оставка? Не, ватко. С наглост към просперитет. Яко! Трябва да видим кога си е направил Боби Михайлов това. 35-на. Човек, 21-а. Какъв скандал беше в чата тогава, помниш ли? Не. Кога се случи това с перуката, с мача на Левски, къде сега да пуснали, да, какъв скандал да. Беше в чата. Опа, виж Тони, виж Тони! И амфетамин и яко. Е, това е. Между другото, за една бройка си си под стола напред. Как въобще? Твърде напред седнах и усетих, че подава. Година! Йобе! Това е второ съобщение. Това е истински. Жълт картон. Истинка, че това е истински, ли? Леле! Истинския Боби Михайлов чат. Леле! Истинския Боби Михайлов ние в Туи. Това ми е любимия момент от самата на може би. Пича, following since 2 minutes ago. Йобе! Трябва ли да подам оставка? Трябва да събнеш Боби Михайлов, имаш айде, пари. Айде, вече има. Боби Михайлов, добре дошъл в Държавна сигурност. Кралят Ангифт Песъп. Ай, ей, Боби Михайлов ни е 795-ия му, аги е отвоил вече. Да. Сабскрайбър. Значи сега аз, когато Боби Михайлов ни е сабскрайбър, имам съобщение към всички български футболни западенци. Скъпи патриоти, скъпи егитки, Боби Михайлов, той е вратаря на нашия национален отбор, който става четвърти на световното. Той е един истински... Какъв е? Великан. От едно време. Стефкича покрия Боби Михайлов. Той говори добре за Боби Михайлов. А Стефан иска... Стефан е доволен с ситуацията в БФС, потвърдено. За БФС. За БФС. Едно време беше велик си. За БФС. Стефки, че така се обяснява, става дефанзивен, влиза в роля или не, не знам, не мога да кажа. Айде, Стефки, че под... Абе, аз ли съм тъпа, гитки не се ли? Агитация, да, сте. Подкрепя БФС, Стефки. Стефки, че кога е бил при теб? На Сабатона по някое време? Декември. Края на Сабатона беше. Не. Да. Не, ситуацията с БФС беше рано. Ситуацията с БФС, когато беше, Стефки, че не беше там. Не бе, то точно за това става въпрос. Не, ситуацията с БФС точно когато се случи, аз бях там. И затова ти казвам, че чата беше анархия. А, ти не си била тук, когато Стефкича бе? Да, Стефкича, нали, отидахме да го вземем и аз тръгнах. Не помниш ли? А, да, и тогава ходихме с него да вземем колата, като изплаши таксиджията. Да. Че не е искал ставката на Боби Михайлов. Айде! Айде, гитките, давам ви адреса на Стефкича. Е, са да отива, не. Е, са. Те са боли самолета. Те са боли самолета. Те няма да го посадят. Стефане, не го очаква. Не бе, май дам, добре. Ама не, но време бил велик. Просто сега е п***ас. Кво беше? Боби... Наричаш ми сабскрайберите п***аси ли, бе? Да. Аз наричам ли твоите сабскрайбери п***ас? Е, те някои... Стига, бе, брат. Те някои са. Аре, бе. Не как те пе... Абе, как може така да ми обиждаш събовете, бе? И кажи, не капи педал си, кажи му. We add 50 beats to разлом с cheers. Войде не се шариш по What? Някой новата почера запуснали. А не, гледай колко баджове има, бе. Всичките. Бах ти буквуците. Има и твоя даже. Айде, това е за битове, че ми е дал битове. Да, не. Това е официалният Twitch акаунт. Ти донета пари ли? Да. Айде, Twitch. Айде да го духа, Джеф Безос!
Ей, пак аз трябва да ти долу на стрима, човек да стане по-качествен контент. Да. Чакай, чакай, това ще си го скриншотна. Това е велико. First time chatter Twitch. Верно ли бе Twitch, що по-рано? Да, аз ще ги модна. Аз ще ги модна. И модна. Ето, Treat Granted Moderator Privileges to Twitch. Прес, не зна... знаеш ли, че 60% от затворниците са там за без нищо? Има доста момчета, които нямат вина. Всяка божа вечер, като имаш стрим, те гледахме. Да, бе, да. Искаш да ми кажеш, че всяка вечер гледате стримове в затвора? Че? Айде, специален поздрав за затворниците! Се върнат скоро от почивка момчетата. Как? Как в затвора гледате стрима? Всеки, вече на всеки стрим поздрави Софийския, да? За битко мраморния, битко мраморния, за Наско Софиянеца! И той ли в затвора? И за Лахо! Който с Лахо? Аз отивам да си пусна едно кафе. Пуснете си всички кафета. В 7 часа сутринта. Ако в момента ти лежиш си в леглото и те мързи да станеш, ставай, направи си кафе и си изми. Това е 6-11, това е началото на... събота. Да, да. Това е буквално учите... втория да. Ден. Между другото, вчера си легнах по абсолютно същото време, точно в 7 и 7 си легнах. Защото прекалено много те мързи да си вземеш душ. Аре, ставай, аз ти казах. Абе, сериозно ти говоря, ставай. Айде, айде, можеш. 3, 2, 1... Ело, батко, това е дисциплина. Тамън пуснах кафето, браво. Как може да не пиете кафе? Как живеете без зъпари? Началника... Без зъпари, Диона не живее без зъпари. Аз просто не пия кафе. If someone refuses to drink coffee, are they a better cook? No person's preference to coffee or any other beverage is a matter of personal taste and choice. And has no bearing on the character, on their character or identity. Искаш ли да намерим първата кола на Милвана? Не. Е, сега ще намерим първата кола. Аз имам пари. Знаем, че имаш пари, не се пари тук. Добре. Е, да видим, какво ще отива? Ти даже Мерцедес, аз имам пари за Мерцедес. Чакай ни. Как се прави, милиардер е Милваната, знам аз. Нищо не знаеш, аз ще взема ефти Мерцедес, ще харесам. Ефти Мерцедес. Е, тук си. Това и аз бих си го взел, няма да те лъжа. Много е добро. Ефти Мерцедес ще хареса. Ефти Мерцедес. Взимаш ли го? Не. Вижте тоя клет Джана плеер. В смисъл това е клет Enchanter Support Main. В смисъл, според мен ако си мъж... няма нищо по-мъжко да играеш Enchanter Support-и, обаче като си се родил без пенис, много, много жалко да играеш Enchanter Support-и. Факт! Факт! А момиченцата трябва да играят Ада Керит, нали искат емансипация, equal rights, equal fights. Котката и се ебе. Малко сладка. Котката и се ебе. Защитна дама. Какво ли ще стане сега? Не ми падна в 100. Аааа! Контент! Включите компилация, моля. Айде, гросмайсторе, ти верно си паднала от 100. Уважавам го това нещо. Айде, пи пад. Двойно се чували. Да, защото микрофона на жилката го фаща. Сори, мотори. Трябва и ние да го чуваме все пак, нямаме клони. Дайте от стола за внимание по време на стрим. Знам, че не съм много редовен стример, ама си паднах от стола, имам котка. Евала, гросмайсторе, така се прави. Яни само да го сезирам веднага. С Яни сме бесни професионалисти. Особено, що се касават тъмне, или? Чак, Яни, как не те е срам? Чакайте! Къде ме върна тупът, бело? Ти кажа тъмнелите в етеотрит клипс. Той дори вече не мести стръмката, чат. Той дори вече не мести стръмката преди 12 часа. Погледнете стръмката. Свят и чиста република стръмка. Intel или AMD за процесор. Как няма стръмка към Intel? Яни, Яни. Обаче много работи това да има StarCraft стръмка. Захари бах. Стръмка. Васко, което е два пъти. Четири даже. Един, два, дай ми горе. Три, четири. Васко, което е посочен. Васко, което е посочен. Тъжи с номера. Вие се ебавате. Обаче, искам да ви кажа. Абсолютен факт. Стрелката. Game changer. Е такъв. Game changer в YouTube. Къде във Варна? Има ли стрелки в тъмнейлите, чат? Тупът бел, некакъв рандом джам от Google Street View. Тупът бел. The next day. Стигнали до там, където ти се подиграхме? Не.
Чакай. Саше, видиш. Чат, Саше, ще подиграме на Яни на живо. Значи искам да видиш един стрик тук. От тук до тук. Дори те мързяло да местиш стрелката, погледни. You're fired! Човек, Яни днеска е качил в ета трит клип с човек. Сега искам да оцените момента. От най-скандалните неща, които съм виждал някоя през живота си. Буквално Яни качва клип от Сабатона как... Гледам клип от... И в момента това на клипи ние го гледаме. Именно, да. От Сабатона и аз в момента гледам как аз на Сабатона гледам клип от Сабатона. И пак сме на Сабатон. Да. И това също от тия петълтрит клипс. Господарите на рециклирания контент. Най-добри. Още 20 000 гледания. И това между другото преди един ден има 25 000 гледания. Абе гледания да има! Бели Бори гледа! Да, вие се оплаквате, че гледаме един епизод на Събите по пет. Между другото това Бели Бори гледа е по времето, в което всъщност играе Бели Бори. Пъти. Готов ли си? Аз не мога да се гледам пръцва. Евкич, караш ли ги да ти викат Дани? Стефкич, караш ли ги да ти викат Дади? Ти карат да викат Дади, бе, брат. Просто я беше някакво месо. Това не е като да изпитваш любов към... Любимото ми е там, като си дигам чашата за кафето към устата, гледай. Някой на това просто отиваш и ебеш една дупка. Лежи, даже две, ако искаш, може да ебеш анално. Да не ти пука, разбираш. Това не е целуваш се, гадиш се, любиш се с някаква жена, правите любов. Това е, отиваш и чукаш като животно. Ебеш, вкарваш и скарваш, да живеят бакоматите. Да си знае, че е бакум. И никога не съцелуваш с тях. Първо право, никога не съцелуваш с проститутки. Сигмару номер едно, никога не се целуваш с проститутките. Те са нормални фенежи, те са за да ебам. Да, Стефкич. Значи... Ева, Стефкич. Заглавието на това видео е Сигма Стефкич за проститутките. F11 да го минимайзна, да го window mode. Имам нещата, имам лаписа, имам всичко. Разбирате ли? Само трябва да направим енчантинга. Аз съм левел 20. Диаманти имам, обсидиан нямаме. Аз имам обсидиан на аутизмо. Колко пъти да ти обясниме, че го направихме и си ги... Гледай, ти го сложа в ушите мръсни. Извиня, че господин Инпинали сме малко в поинт. Чак, че ми потече кръв от носът, се напрегнах. Две очи да слата ни. Това ли е целият клип? Това е много добър клип. Това е много добър клип. Няма нужда да кажеш който е добро. Това е бахте добрия клип. Спартак, ти на колко си години? Я кажи. Това е един от много малкото, една от много малкото съботи, които направих, защото установих, че това беше момента, в който установих, че аудиторията ми е от деца и трябва да започна да правя контент не за деца. Да. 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 Добре, добър отговор. Добре, започваме. Това виждал ли си го? Всички съм бил. Това ми е много любим. Гледава ли си го? Не. Това е много, много добър клип, гле. Ми е любимия клип от Twitch. Момиче, добре ли си? Добре съм, да. Какво правиш на това кръстовище? Обърках педалите. Малко май, съм по-чист. Майко... Как дете е срам, сега ще ти набиеш шамарите. Айде, да се знаеш, да се научиш да караш. Аз съм мръставинка. Да не се повтаря това. Айде, бе. По-внимателно става жига, защото некои ще направи навадайка. Ти някакъв много голям твой фен, който просто го е страх да ти каже какво ти да било. Не, между другото, имам някакъв странен спомен, че това е Милк Рейдър. Далто, в чата ли си? Ти ли си това, бе, Далто? Не ми звучи като твоя глас. Обаче това го разбрах много след това. Със сигурност някой от модовете ми. Срещу правилната сума може да има. Така и не мога да си спомня. Кой беше това? Мръсна винг. А тоя клип гледа ли? То е много крип и той е сега от Сабатона. Тоя клип нямам никакво обяснение за него.
А викаш, че гледа клипа 1000 гледане само за 5 дена. Ама тоя клип е много странен. Не знам. Гледай, нямам никакво обяснение за тоя клип. Никой няма никакво обяснение за тоя клип. Аз бях там. Да. И го между гледай. Другото, пръскаме числата от миналия път, вижте. Първата вечер е бил на 50 съба. На 50 часа е бил това. Уръцка работа на 1200 съба. Са, ден 2 сме на 1,7. Човек, чукаме миналия събатон, чукаме. Уръцка работа. Това няма шанс. В смисъл, буквално имам чувството, че това е момента, в който камерата спира, за да умра, да се преродя и нов човек да започне да носи тези спомени. Леле, това беше страшно. Човек, ма не искам това. Вече навлезе в бахти теорията. Не си ли се чудила дали когато спиш, като се събудиш си същия човек или си чисто нов човек, който просто има спомените на стария човек и не може да различи? Какво значи да си ти? Нали прекъсването на съзнанието слага край на съзнанието? Това е много тъп. Нямам никаква представа какво се случва. Чай ти обясня нещо много набързо. Каквото и да ми пишеш, братле. Ти си един много малък, много мастурбиращ човек. Някъде зад някакъв екран. Да, и аз викам, Преслав е много голям твой фен. Познавам го и така нататък. Той вика, чакай, защото тук ми спамат някакви хора. И всички пишат, Преслав, виж какво ти е написал, Преслав, не знам си какво. И оттам, и аз му казвам, той е много голям пич, гледа всички епизоди и реактва на тях. И той си вика, реактва, какво означава това, нали? И аз викам, да реагира на епизодите, просто ги гледа и прави някаква реакция на епизодите и говори по тях. И той викам, и това кой го гледа, човек? Има ли хора, които го гледат? Meanwhile... Хайде, свети Георги Игнат! Няма доближавайте! Къде са лайфо худитата? Между другото, половината са тук, половината са в София. Не, имаш 2 само тук. Така ли? Или 3, да. Защото като дойдох, вече беше април месец и не беше много за... Е! Спокойно. Чакайте аз да взема тази пръчка, пуснете пръчката, да не се изкушавате. Дайте тук пръчката, ще седи в мен. Бегай! Тоягата ще стои в мен, ще стои в мен. Така, значи, тази дребната, зловредната е жената на попа. Тази, до Жоро Игнатов, е бившата жена на попа. Попа ги върти? Да. Пушете и устата и дръжте така да мълчи. Изядем жива! Попадия да използва такива нецензурни думи. Долба стона. Ти ти изядят жива! Добре ли те, като че ***та децата ти, бе? Дърби те, ***та децата ти, че ***та! Казва, новата жена на попа твърди, че сина и ебе. Други мъже, ***та! Нема ли други мъже, ***та! За този случай сме поканили и... И мене! Преслав Иванов, който е... Тук съм гледал тази компилация. Това ми е ново сега. Нас, мега кринч чат. Стример, доколкото знам. Но можеш ли само да кажеш на нашите зрители какво означава стример, да ни го приведеш? Привеждам ви го на ясен български език веднага. Аз играя компютърни игри. Най-грубо това е моята работа. И след като играя... Абсолютен факт. Песен факт. ...ни игри, гледам примерно вашето предаване и си говоря с моите зрители по социално полезни казуси. Така ли? Да. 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 Каква музика пускате, каква музика слушате? Демонстрирайте ми и колко силно слушате. Ми кантаре. Че сте баща на 13 годишната и дъщеря. Коя това бе? Откъдя на къдя бе? Господин Георгиев ви описва като мутра от 90-те години, който... Гледай как го изпорти, Жоро Игнатов, гледай как го изпорти. Носи ланци златни на фона на космати гърди.
Те се ебават с Жоро Игнатов, обещавам ви! Обещавам ви, виж го как се хили! Виж го как се хили! Ебават се с съдебен спор, обещавам ви, аз бих... А целият тука беше, че този е изнесъл 300 грама телешко месо или нещо такова скоро. И аз до ден днешен съм убеден, че си правят пълен ташак. В смисъл за 30 лева се караха нещо такова. Направил същото нещо. Може ли да конкретизирате сумата, която искате като франчайз от... Ти ги помня. Да. Тия бяха скандални. Аз ходих в сладкарницата на едната в Дианабад, да. Колко години работиш? Нали си направил анализ? Да го чуя. Колко години работиш? Добре, с моите рецепти от 2017, от 2022, 4 лета. Предполагаш, че ти няма да спреш да използваш моите рецепти. Всяко лято печалба 30 хиляди. Окей. Всяко лято печалба 30 хиляди. Как да не стримърка, къде 30 хиляди печалба? Сметна. Тези поне 60% са на 120 хиляди лева, как ти звучи? Не звучи 120 хиляди. Какво смята тази? А, колко и държи другата, че откраднала рецептите. О, Боже. Ева. Абсурдно. Чудесно. Много добре. Изпълнимо, реалистично или фантастично? Без коментар. Последно ми кажете, продължавате ли да бъдете фен на Ваня? Не. А между другото казах, че ти е било лошо. Ми да. Купила съм ти нещо да ти излезе. Това сонърката, това Стефи. Не надам. Ай. Айде, шърчека, бойс. Заминаваме в баня. И това как си използва? Къде си го пъхна? И това кой го гледа, човек? Има ли хора, които го гледат? Но се кефи. Кефите са много. Я се кефа на Жоро Игнатов. Айде, свети Георги Игнатов! Защо мразиш толкова много Добрич? Човек не мраза Добрич! Много обичам Добрич! Просто... Поради някаква причина добричани ме нападнаха във Фейсбук, защото е Фейсбук. Ти доста ги нахрани при това. Не съм ги хранил! По същия начин, по който Асенката каза да го духат бедните в контекст и го извадиха от контекст, аз се пошегувах, че понеже Добрич ме затрудни една локация в GeoGuessr, казах от Добрич, бах ти тъпия град, дайте го връщаме на румънците. И ме ратегнаха във Фейсбук. Напсува Добрич докато спеше. Уважаеми граждани на Добрич, обръщам се към вас с чувство на дълбоко съжаление и искрено се извинявам за неуместните думи, изречени от мен в неволен момент на моя стрим миналата събота. Разбирам, че дори изкажено в състояние на сън такова поведение не е приемливо и подобаващо. Това не отразява моите истински възгледи и уважение към общността на Добрич. Бъдете уверени, че взимам пълната отговорност за своите действия и този инцидент ме накара да осъзнава важността на отговорното използване на платформите за социални медии. За мен е важно да поддържам висок морален стандарт както в личния, така и в публичния си живот и да бъда пример за добро поведение. Обещавам, че ще предприема необходимите стъпки, за да гарантирам, че подобен инцидент няма да се повтори в бъдеще. Искам да използвам този случай като възможност за растеж и учение. Благодаря ви за разбирането и прошката, която може да ми предоставите. Очаквам с нетърпение възможността да възстановя вашето доверие с мен. С уважение, Преслав Петрик Иванов. Как съм изпуснал възможността да прочета с уважение вашето име? Айде, чисти сме. Какво? Айде, чисти сме. Вейп джусът да се метне. Ама го метни, ще го фана, обещавам. Айде, га, сега. Не. Папката като. Така. Бай, бай, чупи стена. Ти ми еба, майката. Мризате. Ай, ти искър, ти стената ли? Мамо! То така си беше. Това е една песен на Влади Марков за един мотор. Айде, време! Айде, тис! Ръгам на първа, гумата превърта и бъдато с мой сон. Той на мен ли ще ми прави курвенски фасон. Лежат две... Май, доброто, лалето, как ще разцепи. Малки братчета в детските... си креватчета и преди да заспят баткото казва: слушай, сега ние сме вече големи и трябва да почнем да псуваме като истински мъже. Утре аз ще кажа да му еба майката,
а ти за чий хуй ми е. Речено, сторено, заспали доволни от свършената работа. На сутринта мама им сложила закуска, големия пита, защо няма палачинки със сладко да му ема майката. Фраз, отвъртява му един шамар майката и го пратила да реме в другата стана гладен. После се обърнала към по-малки, а ти ти не искаш палачинки. С разтрепене на гоща и със всички не очи и ръкво се чихва. Спрете го! Ей, сега го нацелих със лъка. А, нацелил съм, а... с едното око ма гледа, с другото ма търси. Лъчко, ръчко. С едното око ма гледа, с другото ма търси. От първи път. Мамо. Удари я по задника, добре. Вие сте пълни психопати. 9994 1033 Съп Пойнта. What the actual. Айде яша! Мачка и таз питка. Айде на здраве, чат. Чат, жив. Тошко е жив. А, това, чакай момент. Това е малото май, да. Е, това е, това е, точно това е, това е. Точно това е. Тупо ми! Купим. Виж какво направи! Ще купа рог. Да го духат бедните. Ето го е малото. Трошим ли рекордите, чата? Яни, талантлив, талантлив. Лаптопа ми. Лаптопа ми. Жив е, Тошко, доволен съм. Жив е, жив е. Зачи обаче на F-шторите се още му се целите в моят. В моят, да. Гледахме като бяхме там.